стар идентификатор, цитиран в предложението за допълнение. Има ли въпроси, желащи за изказване по доклада на господин Петков? Няма. Моля да гласуваме. Гласували са 45 общински съветници. Извинявайте, 47 общински съветници са гласували за, 45 против, няма, въздържали се 2. Предложението на господин Петков се приема. Моля да добавите към гласувалите за и гласът на господин Трайчо Трайков. Връщаме се към основния дневен ред. Под номер 1 от основния дневен ред е доклад от господин Дончо Барбов, заместник кмет, и доктор Милев, относно приемане на проект за изменение и допълнение на правилата за приемане на деца в общинските самостоятелни детски ясли на територията на Столична община. Комисията по местно самоуправление подкрепя доклада и предлага следното изменение. В проекта за решение в точка 3 от раздел Общи критерии към графа Необходими документи след изречението от самоосигуряващи се родители копия от платежни документи за внесени осигурителни вноски преди класиране на детето или данъчна декларация заверена от НАП да се добави изразът или копия на такава подадена надлежно по електронен път с входящ номер. Изказване, господин Иво Бошков. Грешка ли е? Да, извинявайте. Така ми показва системата. По доклада на колегите, господин Барбов и доктор Милев, има ли желаещи за изказване или въпроси? Няма. Моля да гласуваме, колега. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителите се приема. Втора точка е доклад от доцент доктор Тодор Чубанов относно изменение и допълнение на системата за прием на ученици в първи клас в общинските училища на територията на Столична община, приет с решение на Общинския съвет от 22.02.2018 година. Със съответните изменения. Има ли желаещи за изказване? Господин Карлос Контрера, заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, настоящите правила за прием в първи клас, предложените с този доклад изменения, очевидно имат за цел да решат някои технически въпроси и проблеми, които възникнаха в правоприлагането през миналата година. Два са основните въпроса, които ни притесняват нас, групата на патриотите. Темата за районирането и начина, по който е направено, и въвеждането на поредната циганска привилегия, нещо повече, въвеждането на очевидно дискриминационни текстове. Тема, която миналата година беше подложена на сериозен обществен дебат по отношение на наредбата на МОН. Що се отнася до районирането, вероятно трябва да се предвиди някаква друга методология за формиране на тези райони, за да не се стига до
колизии системата на пазарлъците между директорите, коя улица и кой адрес към кой район да спада. Това ще го мислим и за напред. Второто нещо обаче е изключително възмутително. Стара практика е тук на една добра идея в кацата с меда да се сложи една бака катран. Става въпрос за транспонирането на прословутия член 43А от наредба 10 на МОН, който гласи: когато записването на ученици в първи клас води до обособяване на една или повече паралелки с ученици, чието майчин език е ромски, тези деца може да се насочват за записване в първи клас в училище с други прилежащи райони от населеното място. И е добавено, че това става по заявление на родителите. И за да е още по-пълна кашата, е създаден един параграф 6, нов, в доклада, който ни се предлага, който казва: майчин език е езикът, на който говорят семейството си, децата и учениците от етническите малцинствени групи, които традиционно или в значителна степен населяват територията на Република България. Какви са тия етнически малцинства? Къде са? Кой ги е признал? Защо е набутано това нещо в една общинска наредба? И как ще се прилагат тези два текста, защото те са взаимно изключващи се? В единия се дава адхок единствено и само предимство на циганчета, в другия се говори за майчин език на някакви етнически малцинства. Афганистанци, иракчани, китайци, виетнамци, кои? Колумбийци може, кубинци може. Може да си тълкуваме колкото желаем, но това е абсурдно. И нещо, което остана като неразрешен въпрос в спора с МОН за този прослуг член 43А. Той е даден като правна възможност, не е императивна норма. Поради тази причина ние имаме възможност да решим да го прилагаме или не. За мен този запис е дискриминационен и е насочен срещу всички останали, включително и срещу най-голямата група. Етническа, ако ще си говорим за такава, българската. Ето защо аз призовавам и правя формално предложение тези два текста от предложения проект за решение да отпаднат. А именно цитирания параграф 6 и текста, който регламентира записването на ученици в първи клас при обособяване на паралелки, чието майчин език е ромски. Моля да го подложите на гласуване. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Контрера. Доцент Чубанов, заповядайте. Уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, независимо от това изказване, което чухме, акцента на промените, които са на вашето внимание, е само един, и това е въвеждането на появилия се сравнително скоро важен принцип за това децата с по-голямо братче или сестриче да отиват там, където вече посещава първото дете. Този принцип е въведен точно както е предвидено в националния регламент, и това е същностното и важно в промените, които са на вашето внимание. Що се отнася до редакциите на прилежащите зони, аз препоръчвам на господин Контрера, ако го вълнува темата, да посети районните администрации, когато се събират директорите, да вземат отношение по едни или други зони, където се установи, че има някакви пропуски, където има проблеми. Тези зони са отворени за корекция и ако някой докаже, че се налага, тя може да бъде направена. Дори подчертавам, в хода на самата кампания с разпореждане от страна на столичния инспекторат. Налагало се е понякога, имало е случаи. Дайте аргументи, че се налага, и ще преминем към съответната процедура. Що се отнася до въпроса с това да бъдат пробирани текстовете, касаещи ромите в нашия регламент, категорично нашия принцип е бил да се постараем това, което е предвидено на национално равнище, да бъде предвидено и в общинския регламент. Няма как точно българската столица да дерогира в своите правила този принцип. Тоест, ние сме въвели това, което е предвидило Министерството на образованието, и не смятам, че има аргументи то да отпадне в текста на доклада. Благодаря. Господин Чубанов, има ли други желащи за изказване или въпроси?
Няма. В такъв случай подлагам на гласуване предложението на господин Карлос Контрера, което той формулира преди малко относно отпадане на два текста от проекта за решение, параграф 6 и втори текст, който той цитира. Моля да гласуваме това предложение. Секунда, изчакайте. Да. Втори опит. Моля да гласуваме предложението на господин Карлос Контрера. Гласували са 30 общински съветници за предложението, са 5 против, 8 въздържали, 17. Предложението не се приема. Преминаваме към гласуване на проекта за решение, така както е формулиран в доклада, към доклада на доцент доктор Чубанов. Моля да гласуваме. Общински съвет са гласували, от тях 32 са за, против 3, въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Преминаваме към точка 3 от дневния ред, която е доклад от доктор Чубанов и Екатерина Ерданова относно проект на програма за развитие на туризма на територията на Столична община за 2019 година. Има ли въпроси, желаещи за изказване? Няма, моля да гласуваме. И двама общински съвети са гласували за, 32, против и въздържали се няма. Предложението на вносителите се приема. Четвърта точка е доклад от доцент Чубанов относно план за действие по реализация на стратегията за образование на Столична община за 2019 година и отчет за изпълнение на план за действие по реализацията на стратегията за образование на Столична община за 2018 година. Въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Само 29 човека са гласували, което... Моля за прегласуване и колегите, които са извън зала, ще помоля да влязат. Има ли някой, който не е гласувал? Има предложение за прегласуване. Ма ние имаме още два гласа, които са на Ирина и Млад.
Нека да го прегласуваме и същевременно нека да помолете колегите пред зала да влязат, да вземат местата си, да участват в работата на Общинския съвет. Подлагам отново на гласуване проекта за решение по този доклад. Моля да гласуваме, колеги. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на носителя се приема. Доклада по точка 5 е оттеглен. Затова преминаваме към доклада по точка 6, който е с вносител архитект Здравков и е относно подробен устройствен план за регулация на поземлени имоти със съответни идентификатори, цитирани в доклада, и образуване на упита, също цитирани в доклада, в ЖК Обеля 2, район Връбница. Няма становища. Така, има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Общински съветници са гласували за, 38, против и въздържали се няма. Предложението на носителя се приема. Седма точка, също е доклад от архитект Здравков и е относно одобряване на подробен устройствен план за регулация на местност Суха река Запад в квартал 12А с съответните опити, цитирани доклада. Има ли въпроси и желащи за изказване по доклада на архитект Здравков? Няма. Моля да гласуваме. Общински съветници са гласували, от тях 38 са за, против 2, въздържали се няма. Предложението на архитект Здравков се приема. Осма точка е доклад от Лорита Радева, Миглена Горанова, Иван Велков и Алеша Даков относно допълнение на актуализирани правила за управление на програма Зелена София, приети с решение 280 по протокол 88 от 28.04.2011 година. Въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Един съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителите се приема. Точка 9 я гласувахме, 10 е оттеглена, по-скоро отложена.
Затова преминаваме към точка 11, която е доклад от Ева Митова относно процедура за доброволно прилагане на действащия ПУП план за регулация за УПИ 280 квартал 36 в местно ЖК Левски В, улица Ярослав Хашек, 12. Водещата комисия по икономика и собственост, въз основа на разискванията и на становищата на комисията по устройство на територията и по финанси и бюджет, подкрепя доклада, като предлага в точка 1 от проекта за решение да се заличи текста с определена пазарна цена от сертифициран оценител в размер на 1400 лева без ДДС или 43 лева и 75 стотинки на квадратен метър без ДДС, като вместо него се запише с пазарна цена, определена на база изготвена пазарна оценка от сертифициран оценител и от постоянната комисия по финанси и бюджет в размер на 1920 лева без ДДС или по 60 лева без ДДС за 1 квадратен метър. Има ли становища или въпроси по доклада на госпожа Ева Митова? Няма. Моля да гласуваме. Един съветник са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Следващия доклад също е от госпожа Ева Митова и относно одобряване на взаимообразно финансиране от бюджета на Столична община във връзка с разплащане на разходи за изпълнение на договор от 5.10.2017 година по проект на, по програма Еразъм Плюс на Европейския съюз от 44-то училище на Офит Бозвели. Комисията по финанси и бюджет, като водеща, подкрепя доклада с приложения проект за решение, като на основание становище от господин Дончо Барбов предлага в точка 1 от проекта за решение да се заличи текста на левовата равностойност на 4916 евро по курса на деня на БНБ, като вместо него се запишеше следния текст на 9614 лева и 86 стотинки. Въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. 13-та точка, доклад от Любомир Дреков, кмет на район Лозенец, относно продажба на общински поземлен имот, находящ се на улица Бабуна планина, номер 5, на собственика на законно построена сграда. Водещата комисия по икономика и собственост, въз основа на становището на комисията по устройство на територията и по финанси и бюджет, подкрепя доклада, като съгласно становище подкрепя доклада с предложения нов проект за решение, съгласно становището на госпожа Ралица Стоянова и архитект Здравков. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме.
39 съветни са гласували, от тях 34 са за, против няма, въздържали се 5. Предложението на вносителя се приема. Точка 14 е отложена. Точка 15 е доклад от Димитър Димов и е относно учредяване, възмездно и безсрочно право на строеж на ЧЕЗ разпределение България за изграждане на подземен шахтов трансформаторен пост с застроена площ 26,27 квадратни метра, ведно с сервитутните права на трафопоста и прилежащите кабелни линии с площ на сервитутна ивица от 6,47 квадратни метра в общински имот, частна общинска собственост, представляващ съответното УПИ с идентификатор в съответното УПИ, цитирано в доклада. В всичко това в местност Надежда 2А и Б, район Надежда. Водещата комисия по икономика и собственост, въз основа на разискванията по доклада, придружен с положителните становища на Комисията по устройство на територията и Комисията по финанси, подкрепя доклада с предложения проект за решение без изменения. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Доклада по точка 16 вече разгледахме, а точка 17 е доклад от Теодор Петков относно предложение за продажба на имот частна общинска собственост на собственика на построената върху него сграда с отстъпено право на строеж, находящ се в район Витоша, представляващ застроен урегулиран поземлен имот с съответен идентификатор и площ от 677 квадратни метра в местност Гърдова глава. Има ли въпроси към вносителя? Няма. Моля да гласуваме. И 7 съветниците за, против и въздържали се няма. Предложението се приема. 18-та точка е доклад от Христина Семерджиева относно провеждане на процедура по параграф 8, алинея 2, точка 1 от разпоредбите на ЗУТ. Водещата комисия по икономика и собственост, въз основа на разискванията и на становището на Комисията по устройство на територията и по финанси и бюджет подкрепя доклада, като предлага в точка 1 от проекта за решение да се заличи текста пазарна оценка, определена от сертифициран оценител в размер на 3483 лева без ДДС, като вместо него се запише пазарна цена, определена на база изготвена пазарна оценка от оценител и от Комисията по финанси и бюджет в размер на 3780 лева без ДДС или по 180 лева без ДДС за 1 квадратен метър. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме, колега. Спасибо.
5 общински съветници са гласували за, против и въздържали се няма. 36 всъщност против и въздържали се няма. Доклада на вносителя се приема. Следващия доклад също от госпожа Семерджиева и относно провеждане на процедура по реда на параграф 8, алинея 2, точка 1 от ЗУТ. Комисията по икономика и собственост. Това е същия доклад. Ние кой доклад гласувахме? Само че пише, че е 18-та. Проведох гласуване, а си останахме на същата точка. В момента, понеже текстът е абсолютно същия. Те са три доклада с еднакво съдържание, само че с на една тема. Добре, но в момента се пише обсъждане на точка 18. Трябва да сме на 19, така ли? Защо не ми отчете, че сме гласували точка 18 в такъв случай? Ние гласувахме вече, така ли? Би трябвало, само че ви казвам пак добре. Точка 19. Именно. Не, сега вече трябва да е 19. Доклад от Христина Земерджиева с същото относно провеждане на процедура по параграф 8 от Закона за устройство на територията. В случая няма становище на водеща комисия, което да променя проекта за решение, така че има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Съветници са за, против въздържали се няма, предложението се приема. Следващата точка под номер 20 също от госпожа Христина Семерджиева и отново е относно провеждане на процедура по реда на параграф 8 алинея 2 точка 1 от Закона за устройство на територията. Водещата комисия по икономика и собственост въз основа на становището на комисията по устройство на територията и тази по финанси и на състоялите се разисквания предлага в точка 1 в проекта за решение да се заличи текста пазарна оценка определена от сертифициран оценител в размер на 16 657 лева без ДДС и да се запише пазарна цена определена на база оценка от оценители от комисията по финанси и бюджет в размер на 17 460 лева или по 180 лева без ДДС за 1 квадратен метър. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Един съветници са за,
Против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. 21-ва точка е доклад с вносител Димитър Сичанов и относно провеждане на процедура по параграф 8, алинея 2, точка 1 от ЗУТ. Водещата комисия по икономика и собственост, въз основа на становищата на комисията по устройство на територията и комисията по финанси, предлага в точка 1 от проекта за решение да се заличи текста не по-ниска от изготвената от сертифициран оценител пазарна оценка в размер на 2799 лева без ДДС, като вместо него се запише определена на база изготвена от пазарна оценка от сертифициран оценител и от комисията по финанси и бюджет в размер на 4880 лева без ДДС или по 40 лева без ДДС за 1 квадратен метър. Има ли въпроси? Няма, моля да гласуваме. Един общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Следващия доклад е от госпожа Малина Едрева, Коян Парго, Борислав Бориславов и Светослав Витков относно именуване на улица в район Средец с името Димитър Паница. Паница, извинявайте. Има ли желаящи за изказване? Няма. Моля да гласуваме. Гласували 45 общински съветници, за 45, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Той без това е мое, това? Да. Които са по-опнатите, трябва да влезеш тук, да четеш становище на комисията, нали същото? Ми ще се сета. Да. Следващата точка от дневния ред е поставяне на мемориален знак на Панчо Владигеров, вносител господин Елен Герджиков и... Защо съм само аз вносител? И Анета Григорова. Не, пропуснато е тук, да. Не излиза в системата и госпожа Анета Григорова. Съжалявам, грешка. Да. Това болното ли? Болното ли? Има ли се допълнително? Да, да. Трябва да прочета становището на комисията. Водещата комисия по образование, култура, наука и културно многообразие подкрепя доклада с предложения проект за решение, като предлага следните допълнения. Да се създаде нова точка 2 със следният текст. 2. Под барелефа ще се монтира следния надпис. Панчо Владигеров, 1899-1978. Съществуващата точка 2 става точка 3 в проекта за решение. Има ли желаещи за изказване? Гласуване на точка 2. Да. Няма. Моля да преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Така, ще гласувам, това ще изляза, защото... Така, после си го рефрешваш на линия. Така. Тук и минаваш и... Те са питани. Yes.
гласували 46 общински съветници, за 46, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителите. Да, господин Борислав също за. 47 гласували с него. Следваща точка от дневния ред. Да, тъй като са питанията, ще продължим с допълнителните точки. О, може ли? Точка 27 с вносител госпожа Албена Атанасова. Тя е заемообразно отпускане на средства от бюджета на Столична община за разплащане на разходи по проект изграждане на инфраструктура за 9 нови социални услуги в Столична община, 2 обекта за интервенция финансиран по процедура подкрепа за деинституционализация на социалните услуги за възрастни и хора с увреждания по оперативна програма Региони в растеж. Има ли желаещи за изказване? Няма. Моля да гласувате. Гласували 41 общински съветници, за 41, против и въздържали се няма. Приема се предложението. Следваща точка от дневния ред, 28, с носители доктор Милев, госпожа Едрева, госпожа Новкова, госпожа Милка Христова, госпожа Силвия Христова, доктор Койчев и господин Барбов. Точката на доклада е програма на Столична община за скринингово изследване на рак на млечната жлеза. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Гласували 47 общински съветници, за 47, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителя. Следваща точка от дневния ред е с вносители доктор Милев, госпожа Милка Христова, госпожа Силвия Христова, доктор Койчев и господин Барбов. За удължаване срока на действие на програма на Столична община за скринингово изследване на щитовидната жлеза на педагогическия персонал от училищата и детските градини на територията на София. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Гласували 44 общински съветници, за 44, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителите. Следваща точка 300. Не,
Не, това го гласувахме сега. Следваща точка 300. Промяна на решение номер 78 по протокол 70 от 14.02.2019 за откриване на процедура за провеждане на публично оповестен конкурс за отдаване под наем на нежилищно помещение, находящо се на партерния етаж в сградата на улица Большая Димитровка, № 8, град Москва. Беше ли болтото това, че не видях? Ми не видях я. Не. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласува. Това е последната, така ли? Така ли? Последния 32-а няма ли? Ете, не е гласувано, няма. Изваредната 31-а не е гласувано. А, няма, но. А тук как се разбираш, кое сме гласували, кое не сме? Не беше ли отбелязано някак? Как си като приятел. Така. Отбелязва резултат. Гласували 45 общински съветници, за 45, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителите. С това докладите в днешната сесия са гласувани. Чакаме само няколко минути да дойде и кмета на Столична община за питанията. И така, колеги, първото питане към кмета на Столична община е от господин Карлос Контрера. Темата на питането е изписана на екрана. Господин Контрера, заповядайте, имате думата. Благодаря, господин председател. Уважаема госпожо кмет, уважаеми колеги общински съветници. Чрез настоящото питане съм поискал техническа информация за спазването на минималните стандарти за едно дете в яслените групи на общинските детски градини. Това са едни прости технически параметри, като целта на питането е да установим спазват ли се неща като минимална площ за сън на едно дете, минимална площ за игра, осветеност, все неща, които стават все по-важни за нас като институция, разбира се и за родителите на децата, които посещават тези заведения. Честно казано, никак не съм доволен от отговора на моето питане, което е съчинено от дирекцията по образование и без да ми се обижда който и да е, считам го за незадоволителен, нелогичен и непоследователен. До известна степен го приемам и като подигравка с темата и подигравка с собствената ми интелигентност, защото за мен този, който е писал този отговор, нито е чел питането, нито е имал желанието да отговори на конкретните въпроси. Не може на елементарно питане отговаря ли площадката за игра на стандартите от 2 квадрата на дете, например, да ми се отговаря, че това са лични данни. Не може на въпрос има ли достатъчно площ на дете в сградата на детската градина, да ми се отговаря, че това са лични данни. Нещо повече, аз от изключително краткия отговор на питането ми разбирам, че всъщност централната администрация не разполага с голяма част от техническата информация за тези обществени сгради публично-общинска собственост. Защото отговорът е следния. Информацията се намирала в районите. Ако информацията се намира в районите и дирекция образование, например, не знае дали в една яслена група може да се приемат 20 или 23 деца, как тогава ние преди сесия или две гласувахме увеличаване на бройките тук в тази зала, на яслените групи? И очевидно е, че
вече целта на питането ми е да бъде спешена администрацията, да бъде така добра да си върши работа. Защото за мен не е сериозно, когато се поставят конкретни въпроси, изискващи прости отговори, да бъда пращан едва ли не за зелен хайвер. И го казвам емоционално, защото това нещо е от около месец. Ако на някой му е трябвало време, можеше да го поиска. Но не и в никакъв случай да бъдат отбивани нещата и замитани под килима. Няма нищо страшно в това ние да кажем. Да, в детска градина Х, Y, Z имаме такъв и такъв проблем, можем да го решим по този начин. Това не е повод за някакъв политически скандал. Но ако ние априори отричаме, че има проблем или се правим, че той не съществува и нямаме информация за него, как тогава ще го решаваме? Това е много логичен въпрос. Аз съм убеден, че сградите се строят според всички изисквания. Но освен строителството, ние трябва да държим сметка и за начина за експлоатация. Не случайно съществува тази прословута наредба за здравните изисквания към детските градини. И не е толкова трудно да се отговори с да или не, дали децата в съответните яслени групи разполагат с достатъчно площ, дали се проветрява достатъчно и така нататък. Тъй като почти нищо конкретно няма в питането, ще ми бъде интересно, ако има нещо да се добави. Ако не, явно ще трябва да се питаме пак. Благодаря ви. Благодаря, господин Контрер. Госпожа Фандъкова, заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Контрер, с цялото ми уважение към вас, но бих искала да кажа и да поясня и за колегите. Всъщност, вашето питане изисква изключително пространен отговор. Затова е получило всъщност такъв кратък отговор. В края на отговора ясно се казва, че е необходимо повече време, но аз също го намирам всъщност за търсене на проблем там, където го няма, защото за мен проблема е другаде и ще ви бъда благодарна, ако вие подкрепите точно намирането на решение по този проблем. Ще обясня за останалите съветници за какво става дума. Отговор с да и не възможен ли е при следния въпрос? Само за пояснение преди това, в отговора се казва, че на територията на Столичната община общият брой на яслените групи е 237 и се казва, и това наистина не е работа на дирекция образование, каква е наличната площ за всяка една група последните показатели. За игра, хранене, учебни ситуации, за сън, за туалетни, за преобличане, за игри на открито и така нататък и така нататък. Наистина това изисква да отделим един екип, който да разглежда строителни книжа или пък в другия случай да ходи и да мери. Очевидно е, вие сам го казахте, когато се строят детските градини, те отговарят на наредбите. Когато се записват деца, те също отговарят на наредбите. Така че, наистина, ние имахме проблем и търсихме заедно и продължаваме да търсим неговото решение. Проблема е с недостиг на места, с това все пак, въпреки недостига, да не прекаляваме и да не записват директорите повече деца, отколкото все пак може да поеме. Така че с цялото ми уважение пак ще кажа, че разбира се, вие сте си в правото отново да искате, но това е търсене на проблем там, където го няма. Какъв е проблема и каква е практиката, която отлично знаете, че аз познавам добре, включително европейска и не само европейска. Ние имаме най-консервативната наредба по отношение на изискванията за строителство на детски градини и детски ясли. С изключение на няколко други държави от Източна Европа, които по традиция имат в детските си градини спални помещения, никъде в Европа, в Съединените щати съм гледала детски градини, няма спално помещение. Уверявам ви, че ако вие помогнете тези изисквания да се намалят, защото там децата пребивават един час на ден или час и половина. Времето за сън. Навсякъде има възможност в рамките на занималните да има подвижни креватчета, на много места са дюшечета. Аз не бих предложила такова нещо, разбира се, за нашите деца, но за креватчета има такава вероятност и възможност, но наредбата не позволява. Това веднага, ако не два пъти, то може би значително, да не кажа, че два пъти би увеличило капацитета на вече съществуващите детски градини. Така че по-скоро помогнете, аз
съм искала от различни екипи на Министерството на регионалното развитие. Ще призная, че сега някак си в последните 2-3 години не съм подновявала това искане, но бих го подновила отново да се преразгледат. Разбира се, при всички изисквания за здравословен начин на възпитание и обучение на децата, да не прекаляваме в изискванията чисто строителните на тази дейност. Благодаря. Благодаря, госпожо Фандъкова. Следващото питане на господин Алеша Даков и Иван Таков. Ще ви помоля да заявявате изказването през системата, за да може да се отчита и време все пак. Господин Даков, заповядайте. Благодаря. Уважаема госпожо Фандъкова, уважаеми колеги, за съжаление, определено с колегата Таков не сме удовлетворени от представения писмен отговор. В въпроса до вас отправихме съвсем конкретни въпроси. Има ли завода за механично и биологично третиране на отпадъци на Столична община, изграден за над 400 милиона лева, акредитирана лаборатория? Измерват ли се показателите на произвежданото RDF гориво, съгласно изискванията на сключения между Столична община и Топлофикация София договор за изграждане и експлоатация на инсталация за оползотворяване на точно това RDF гориво? Какво получаваме в отговора? В периода на първоначална експлоатация, въвеждане в експлоатация от изпълнителя на строителя на завода, е посочен един протокол от 20 септември 2016 година от измерване на няколко показателя, който е прият абсолютно без забележки от тогавашното ръководство на завода. Посочено е в отговора, че през 2016 година е започнала е процедура по акредитиране на лабораторията и че това се отлага за кратко във времето. Два абзаца по-нататък се посочва, че през 2019 настоящата година е предвидено да започне документиране и подготовка за внедряване на ISO стандарт с цел последваща акредитация. 3 години и половина определено не е така кратък период за извършване на абсолютно задължителната акредитация на лабораторията и абсолютно задължителното отчитане на всички значими параметри на RDF горивото, калоричността, влажността, наличието на редица тежки метали, които стойности трябва да бъдат предмет на изключително строг контрол, за да се гарантира здравето на живеещите голяма част от София, от живеещите в голяма част от районите около ТЕЦ София граждани, тяхното здраве. Притеснително е, че липсват такива данни. Очаквам от вас, госпожо Фандъкова, активна работа в тази посока и ви моля да дадете пояснения на какъв етап бяхте миналата седмица на посещение в Брюксел. Може би имате информация на какъв етап е проверката от страна Европейската комисия на проектното предложение на Столична община за изграждане на RDF трета фаза. Да. Благодаря. Благодаря. Госпожа Фандъкова, да. Спрете. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Даков, уважаеми господин Таков. Първо, отзад напред ще тръгна. Етапа е нормалният етап на разглеждане на проекта с въпроси и отговори. Отговорите на въпросите, които са зададени от комисията, са изпратени от Министерството на околната среда и водите преди няколко дни, така че продължава разглеждането на проекта във всички дирекции на Европейската комисия. По отношение на питането, тъй като този въпрос е строго специфичен и експертен, аз все пак да го преведа на човешки език за всички, които имат интерес, пък и да няма спекулации. Всъщност, в
въпросът засяга лаборатория, която изследва произвеждането в MBT завода, т.е. завода, който в момента работи, изследването на произвеждания RDF. В момента RDF, както всички знаете, се транспортира и оползотворява от циментовите заводи в страната. За тази цел имаме договори, сключени с циментовите заводи и съответно интерес, разбира се, най-вече на самите циментови заводи, но и наш ангажимент е качеството да бъде такова, че циментовите заводи да го приемат и съответно оползотворяват и ние да не се чудим къде да къде да го пращаме, което, разбира се, затова казвам и наша отговорност. Лабораториите, които се използват, са съответно договорени в договорите с тези циментови заводи. Това, което обаче ни интересува и за което поставят въпрос общинските съветници, това е тогава, когато това нещо е категорично грижа и ангажимент на града, когато се изгради инсталацията в топофикация за преработка на RDF, в каква лаборатория и кога ще се изследва. Затова категорично в отговора това, което господин Даков пропусна да отбележи, е казано ясно, че собствена лаборатория в МБТ-то се планира и изгражда в момента, т.е. все още изграждането не е започнало, но е, се планира и се работи по това. И категорично тогава, когато има изградена инсталация в топлофикация, нашият завод на Гара Яна ще има такава изградена лаборатория, която да бъде сертифицирана, и с това искам да успокоя и вас, и всички, които се интересуват от този въпрос. Благодаря, госпожо Фандъкова. Заповядайте, господин Таков, да. Благодаря, господин председател. Госпожо Фандъкова, колегата Даков изложи общо взето нашите притеснения, но в случая нашето питане е свързано с предстоящото изграждане на RDF инсталацията, тъй като там ще се похарчат 320 милиона лева. И ние към момента нямаме ясна представа, защото да не влизам в технически подробности, тъй като те няма да се чак толкова интересни, но вътре изгарянето на RDF е при определена калоричност и влажност на този RDF. И ние към момента нямаме сигурност дали RDF ще отговаря на тези спецификации, които са поставени от консултанта и в проекта за изграждането на завода. Нас това ни притеснява. Благодаря. Разбирам. Да, госпожо Фандъкова. Не, имате, разбира се. Да. Само да кажа, че аз разбирам добре вашето притеснение, затова казвам, че за да бъдем всички категорични, първо задължени сме да изпълним проектите и двата проекта в този вид, в който са заложени. Т.е. в проектите е заложено ясно вида и това, което трябва да осигурим и за което работим да осигурим, е лаборатория, която да удостоверява, да установява, разбира се, ако има проблем да връща, до тогава, докато не се изпълнат изискванията, заложени в проекта. Благодаря, госпожо Фандъкова. Следващото питане е на господин Калян Паргов. Ще ви помоля да заявите само изказването, за да мога официално да върви. Да, благодаря ви и заповядайте, имате думата. Благодаря ви. Благодаря за бързо за отговора, който получих в рамките на месец. Така или иначе не съм очаквал нещо различно да ми отговори госпожа Фандъкова от това, че както обикновено при за всеки проблем се работи и го имаме в предвид. Тук големия въпрос, който поставихме, е свързан с това дали Столична община, както се е случвало и в други случаи, се чувства над законите, които приема Народното събрание. Защото основният проблем е свързан с чувство за справедливост, с изпълнението на така
текстовете в съответните закони и как те се изпълняват де-факто. Аз се надявам, че до 31 марта, така както сте ми отговорили, госпожо Фандъкова, Център за градска мобилност с променения софтуер, който разбираемо е причина, не само за ЦГМ, но за всички търговци, ще може да се приведе съгласно изискванията на закона. Ако до този момент не успее, аз надявам се, че това няма да се случи, ще се наложи, може би, второ питане, за да се обясним публично защо това не се е случило. Или, може би, ще направим една нарочна среща, за да видим все пак вие като кмет на Столична община, какви действия ще предприемете към едно търговско дружество, макар че то е в рамките на нас, колеги, като принципал Столичният общински съвет. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Паргов. Уважаеми колеги, с това се изчерпа дневния ред за днешното заседание. Следващото заседание на Общинския съвет е на 28 март. Пожелавам ви приятък остатък от деня. Закривам заседанието.